Здравейте! Днес ще говорим с Кузман Илиев, който е много популярен икономически анализатор, за това какъв бюджет ни готви Асен Василев. Това е основната тема, макар че и други неща ще говорим. Тъй като Асен Василев, финансовия ни министър, твърди, че всичко той прави така, за да можем ние да станем по-богати, да имаме повече доходи и че ние така ще бъде една модерна икономика. Здравейте, господин Илиев. Здравейте, благодаря за поканата. Заблудява ли българина с бюджета, който ни готви Асен Василев? Защото той твърди, че модерната икономика означава хората да имат по-високи доходи, заплати, пенсии. Модерната икономика не е алхимия. Алхимията е казвала, че може да превърне от камъка в злато. Бюджета не може да ви направи по-богати, защото бюджета на една държава означава това, което има създадено, от него се взима и се разпределя, а не увеличава това, което е създадено. Нали си даваме сметка? Няма как да има един хляб, вие да трябва да разделите части от него на някакви хора и в един момент да им кажете, ей, вие сте по-богати, защото не са станали два хляба. Има един хляб, който се раздава, то просто е малко смешно. Иначе трябва си Христос там да се нариба да нахраниш. Под някаква форма виждам, че много политици имат така претенция, да. Че притежават някакви божествени умения, но не е такъв случай конкретно в нашия случай. Да, българския случай. Истината е, че Асен Василев прави нещо, което по принцип е забранено за финансовите министри. Те трябва да казват не на такива неща, а не да ги измислят. Той прави нашите разходи огромни. 84 милиарда. Те са исторически най-високите, с 10 милиарда по-големи от миналата година. И това щеше да е абсолютно обосновано, ако тая година поне си бяхме събрали приходите, целите, както сме заложили. Ни 1 милиард от ДДС само не можем в момента да си набавим, който ни се губи. Тоест има дупка и дори и сега. Как така следващата залагаш по-щедри разходи? Как ги финансираш? Като облагаш бакшишите на хората, като ги караш да се дебнат едни други и да се издават пред НАП, по какъв начин? Или с много проверки, с които да убиеш бизнеса в България в много сложна среда? Аз не разбирам наистина, господин Асен Василев, до каква степен на бездоговорността може да достигне в своите попълзновения? Сега ето е публикацията, която е на сайта на Днес.бг. Асен Василев за спорния бюджет, тъй като всички скобно скочиха на Асен Василев, всички икономисти в вашния бранш, включително опозицията и от ГЕРБ някои дори се обаждат, смеят да се обадят. Време е да прави модерна икономика. Тук той говори за високите доходи, че това е важно. Не може в Европа, България да е с най-ниските доходи. Това страшно се харесва като новина на хората. Даже имахме в нашето студио гости, които твърдят така, всъщност, вдигайки доходите, независимо от това какво се случва, те вдигат доходите, хората гласуват за тях. Това се получи през последните избори. И не само на местните, а и на предишните. Особено възрастните хора казват, ами ето, те ни дигнаха пенсиите. И така ще бъде и на следващите избори, защото икономиката ще е зле, но и Асен Василев ще каже, ама ние ви дигнахме заплатите и доходите. Вижте, правителството не може да вдига доходите. Това трябва да е ясно. На никой. Може ли да дигне Асен Василев вашите доходи? Не. Вие ги дигате, като направите продукция, с която повече хора ви гледат, имате реклами. Асен Василев може да дигне доходите на това, което е взел от вас. Той трябва да вземе от вас, за да раздаде повече на онези, които зависят от това, какво той е взел от вас. Разбирате ли? Да, това е изключително некоректно, особено за пенсионерите. Защото той това, което им казва, аз увеличавам доходите, ви, пенсиите, това го взима от вашите внуци. Защото вдига максималния осигурителен доход с 350 лева, с което прави така, че той, който от средната класа и работи и наистина изкарва прилични пари, в един момент ще трябва да плаща повече. Защо? Защото за пенсии на Асен Василев не му излизат 10 милиарда. Дупката в НОИ е 10 милиарда. И НОИ по принцип са пълни осигуровки. Обаче 10 милиарда не ги няма. Ние се обръщаме и кършим пръсти. Трябва от бюджета централния, който е събиран от данъци. Значи, тая дупка огромна, понеже не може да се запълни, Асен Василев какво прави? Казва на общините, за ми останат на мене пари тук при мене, с които да плащам аз пенсии, и вие вдигайте данъците. Всички вдигайте данъците направо, мачкайте те, които работят. Раздавайте на техните родители, като им казвате, нали аз ви дигам данъците. Да, аз не вярвам да има пенсионери в България, които да се радват от това, че ще получат малко повече на цената на това, че ще бъдат смазани техните деца. Аз не го вярвам това. Но Асен Василев ви го обяснява. Не го разбирате.
И вижте колко е нечестно това. Защото точно това поколение, които са изградили България, тия хора сега пенсионерите, те заслужават достойни пенсии, но това може да бъде пресметнато, изчислено и наистина не да изтичат пари в политически джобове, защото капиталовата програма никога не се изпълнява. Тоест това са инвестициите, там се залагат сега 12 милиарда, бяха 8. Тя винаги в последния месец декември се харчат по 2 милиарда на наши близки познати. Тези пари могат наистина да отидат за пенсии, да отидат в нещо разумно и действително за инфраструктура, която да направи така, че внуците на тези хора да могат да стигат до Северозапада. Нормално с кола. Сега те не могат да стигат нормално с кола. Защото няма пътища. Но Асен Василев не прави пътищата, не създава условия да има предприемачество, с което техните внуци на пенсионерите нашите да имат перспектива да раждат деца, да пълнят социалните системи и нашите пенсионери да имат високи пенсии, а иззема от тия, които работят, раздава малко увеличение на пенсиите, като убива перспективите пред тия, които работят и казва, мен няма да ми има след 4 години, когато това ще излезе като сметка. Ще трябва да се плаща. Дефицитът в НОИ вече е 15 милиарда, 20 милиарда. Какво ще го правим? Не ме интересува. Разбирате ли колко е нечестно това? Да, нечестно. Така излиза, нали, ако вие икономистите смятате. Но когато те казват, че се вдига минималната работна заплата на близо 1000 лева, хората казват, ми да, ние имаме нужда от това. Защо до сега не са ни вдигали заплатата? Да, хората са държани в едно наведение на това как работи икономиката. Минималната работна заплата, тя се дига от 780 на 933 лева. Не кара никой предприемач и не прави така, че държавата да плати тази заплата, като създаде повече пари във фонд заплати. Просто му казва, тези пари, които имаш в момента ти като предприемач, да речем 10 000 лева, просто не можеш да плащаш заплата по договаряне, която е под тези нива, а ще плащаш на тези нива, които ние ти казваме, т.е. тези 10 000 лева просто може да наеме по-малко хора. Разбирате ли какво се прави? Това също е лъжа. Това е тук има, тук няма. Ние не увеличаваме фонд работна заплата на предприемача, да му кажем, ти от 10 000 лева ще имаш 20, вече ще назначиш повече хора, а му казваме, вече под 933 лева не може да назначаваш, ако до сега той може да назначи, примерно да кажем 10 човека, вече може да ги назначи 7. Или част от тях да са в... Да, да са в сивия сектор. Тоест, ние не увеличаваме богатството, не създаваме повече предприемачи, не покачваме реално доходите, а тези, които примерно от 780 ще получават 933, те биха били малко по-доволни, биха казали, тук на мен ми се увеличи, но онзи, който остане без работа, точно по същата причина, защото предприемача казва, съжалявам, аз с тия пари мога да назнача 7 човека, не 10. Тия тримата, които са без работа, и без поминък, без бъдеще, те на кой да се оплачат? На филанки шията, защото те не могат да хванат веригата. Тук просто идват и им казват, че вече не работят. И в един момент вие почвате да виждате как това дългосрочно си има цена. Истината е, че икономиката затова е специфична наука и сложна и комплексна, защото има неща, които се виждат, някой излиза и ви казва, вижте колко хубави неща направих, и има неща, които не се виждат, някой трябва да ги обясни. Но те са малко по-сложни като верига и трябва, нали, повече време. Добре, сега обаче този бюджет предполагам, че ще бъде прият. Да, без бюджет няма да останем. Всеки някакъв бюджет ще има, да. Дали ще бъде коригиран и в каква посока според вас, доколкото виждате нагласите на партиите? Аз се притеснявам, че бюджета ще бъде коригиран в посока на още раздуване на разходите. Защото ГЕРБ се заявяват, че те са против вдигането на данъците. Само че на кои данъци? И данъците са в частта на събиране на приходите. В разходите никой не говори, че трябва да бъдат намалявани. Дори вижте какво казват Възраждане и БСП. Те смятат, че има още какво да се харчи. Да. Аз ви казвам, даже го давам сигурно за енти път то. Пример, ма ако се излезем с вас на улицата и придърпаме някой човек и му кажем, искаш ли си министър на финансите и тук, ето сега ще правим бюджет. От гледна точка на разходите искаш да ги увеличи с 10 милиарда, той може да е много по-щедър, може да каже, да, ще ги увелича с 30 милиарда. Това не го прави министър на финансите. Добър, ма горе-долу това прави Асен Василев. То умението е, как да кажеш, с по-малко ще направим повече. Няма да изтискваме тая средна класа, която е смазана от проверки, от безумни данъци, от буквално гавра с нея. А с това, което харчим и имаме, ще постигаме повече. Ще видим наистина уязвимите групи, пенсионерите, ще видим как да спрем течовете и ще станем много по-ефикасни. А не само да раздуваш разходите и да се чудиш как да обереш тия, които работят, за да ги финансираш. То така всеки може да е министър на финансите, извинявайте. Няма нужда човек да особено. Може от улицата специалист. Да вземе някой. Буквално от улицата. Защо го прави Асен Василев? Не е глупав човек. Сигурно много добре разбира какво прави с тези предложения. Е, да.
но той няма да е тук след известно време. Така че. Да, той си каза, че ще е на някой остров. Те си така, да. А такива идеи като достъпно за вас, те шумно се рекламират, че в магазините има лущан до вас. Даже ще покажа тук една от тези публикации. Достъпно за вас. 50 основни стоки в хранителните магазини са на по-ниски цени с един зелен етикет. Достъпно за вас. Т.е. на нещо като голяма промоция и всички трябва да са много доволни от това. Това е пиар. Добре, как самите магазини са съгласни на такова нещо? Или те просто така или иначе правят промоции? Те правят промоции. Това е проформа. Да, това е абсолютно проформа. Те могат да съберат, да отговорят на някакви изисквания, които държавата е поставила, да правят мили очи, но... Но то не е и задължително. Вижте, те вече няма да могат да правят тези глупости, които правиха досега търговските вериги. Защото досега какво беше? Европейската централна банка казва след ковида и това, което стана все пак в Русия, наливаме трилионите, увеличават се по този начин изкуствено доходите на хората, защото има много пари, но реално инфлацията ги изяжда. Ама хората мислят, че имат повече пари. И когато имаш едно такова усещане, все пак хората, доходите им нарастват и те могат да харчат. Сега ситуацията се промени коренно. Тя отскоро е много различна ситуацията. Да. Сега Европейската централна банка иска да спре инфлацията, защото тя стана страшен политически проблем. Вдига лихвите, за да не могат хората да взимат кредити и парите да станат по-малко в икономиката. Тоест, централните банки вече изтискват пари. Същото и в България. Парите в един момент почват, заради това, което става в Европа, те почват да намаляват. Доходите почват да стагнират. И ако до този момент търговските вериги са може да си сложат някакви надценки и да буферират инфлация и така нататък, да си вкарат вътре всичките рискове, които им се виждат, и някой все пак е купувал, защото дохода му е нараствал, сега ситуацията става такава, че доходите вече няма да нарастат. Даже ще стагнират. Даже на хоризонта се забелязва вече едно такова изкривяване на пазарната труда, че има тежка безработица, както никой не виждаше инфлацията и тя дойде, така ще дойде безработица, защото това е цикъл в икономиката. Да. Той идва. Когато партньорите ти Германия са зле, нямаш енергетика, затварят ядрените централи, Европа е тотално деиндустриализирана и наистина се засмях на целия свят буквално, а най-бедните в Европа страдат най-много от това, от това потисничество. В един момент доходите неизбежно почва да стагнират и почва безработица. Идва един труден момент в икономиката. Тогава търговските вериги да си искат да слагат наценки, няма кой да плати. Разбирате ли? Просто защото хората нямат пари. Да. Това предстои, така че според мен тези тук пиар ходове, те са много симпатични, не могат в пазарна икономика нищо да направят. В комунистическа просто няма да има стоки, знаем какво се случва, няма стоки в магазините. Тези неща, те не са естествени, няма да сработят. Сега, да ви попитам един такъв въпрос. Тъй като вие наблюдавате и политическата картина, конфликти, как така се получи? Ще поговорим и още малко и за Европа, и за Русия, икономики, Съединените щати, Китай и така нататък. Но как така се получи, че тези, че санкционирането по Магницки на някои българи, много видни фигури, доведе до тяхното издигане вместо до тяхната тотална обществена финансова изолация? Много е просто. Когато ти имаш нали работа... Те нямат начин да оперират с банките си въобще, да финансово да работят с нищо. В колонии като нас, защото ние сме наистина една колония, един придатък. Даже в колониите има съпротива някаква. Има хора, които са против така, това, че ги управляват чужденци и са по горите и са и от време на време се стрелят с полицията. Не ме разбирате. Тук ние си мислим, че нали, едва ли не сме свободни. Ние сме освободени, но не свободни. Ние сме освободени по-миналия век, но не свободни. Когато ти управляваш колонии, ти просто хващаш политическия елит. В случай американците имат нещо, което те в един момент ще разберат, че не работи вече, но до сега работиш много санкции, списъци. Могат да ти запорират сметките, на, както на руснаците им взеха парите на Централната банка. Могат да те вкарат в някакъв списък, ако ти си важна фигура. Да ти вземат парите, да запорират сметките. Тоест, санкциите са инструмент за натиск и влияние и подчинение. Тези фигури, за които вие говорите, бидейки част от такива списъци, стават изключително зависими и реално свързани ръце. Те имат два избора. Един избор е да се скрият някъде, изчезнат и да спрат да живеят. Другия е да кажат, ще направим каквото кажете, за да излезем от този списък. Според мен никога няма да могат да излязат от този списък. Този списък е направен, за да не се излиза, защото ако един излезе, този списък няма да оплаши абсолютно никого, нали, от тук насетне. Идеята е
С този списък, като попаднеш вътре, ти да си изключително сговорчив и да не те интересува вече толкова национален интерес или политическа конюнктура, а да изпълняваш от сутрин до вечер, доказвайки се, повелите на този, който е направил списъка. Добре, но как се оправят финансово, смисъл? Даже те излиза, че те ръководят държавата. Тези, които са санкционирани в Съединените щати като хора, които перат пари и са правили финансови престъпления. Просто, поне така е според санкция. Американците много просто го казват. Моркови и тоягата. Те дават моркови на така наречената либерално-глобалистка общност в България. Морковите с НПО-тата, пари им наливат, медии им правят, развиват ги стипендии, учат по чужбините, връщат ги тук, правят ги министри, всичките са от НПО-тата министрите. Тоягата вкарвате в списък. Обаче понякога това, дето яде моркова, е толкова нефелен, че не може за 5 стотинки работа да свърши. Те го виждат американците, всички ме казват, ти наистина за 5 стотинки не можеш да работа. Той сега с където беше с тоягата, той обаче много по-голям играч от теб. Да. И ние ще заложим на него. И ще му кажем, то от сутрин до вечер няма да се притеснява да върши неща, които ти все пак в един момент дори може да се притесниш да вършиш, а и не можеш да ги свършиш. Така че ние му даваме на него, той и ще го слушаш, ще го гледаш в очите. И ще си в коалиция с него. Ама ние подскачахме срещу него до оня ден. Не, не, не. Ще слушаш и ще го гледаш и ще си с него в коалиция и ще изпълняваш. Това се случва в България. И затова аз много се забавлявам от тази ситуация, колкото ми е мъчно за България, защото господин Пеевски, примерно, например, можем да дадем този пример, той човек в такъв списък, той контролира държавата и я управлява. И всички го виждаме, но това не се случва без мандат. Нали си даваме сметка, че той не го прави днес, защото просто е само най-умния и красивия. А онези, които протестираха срещу него, от тези, които са яли моркова, днес те всичките се съобразяват с него и са много нещастни, че им е взел наратива и от време на време някой, примерно като Ицо Хазарта депутата, отива и в някои от предаванията, примерно по BTV, мисля, че съм го гледал човека. Казва, нашите партньори, като искаха да направим сглобката, за което във всяка нормална държава този човек моментално трябва да се поиска оставката и да бъде публично замерен с домати и яйца, както те замеряха хората. Той казва, те като искаха да направим сглобката, сега виждат ли какъв е ефекта, как той си признава, че е направил сглобката, защото са му казали. Тръжка се, си мисли, че е много смел, понеже си признава. Разбирате до каква степен той вече е тотално в орбитата някъде. Няма идея човек какво говори. Но всички го виждаме, че е така, това е. Това е положението за мен, това е анализа. Просто американците разбраха, че хората като господин Пеевски са много по-оперативни и каквото трябва, той ще го свърши. Пеевски е много умен човек и действително изключително обигран. Това, че е млад човек, около 40 годишен, нали, му дава възможност да е много енергичен и той има страхотно много качества. Аз го наблюдавам. Но не в това въпроса. Не е личен въпроса за Пеевски конкретно. Не е личен, той е структурен. Структурен, да. Какво се случи така, че другия санкциониран по Магнитски, Васил Бошков, се върна тук, изчезнаха изведнъж, се изпариха, никой не говори за неговите дела. Той си живее спокойно, никой не го заплашва, те щяха да се убиват там един друг. Нещо ново, Влади Горанов, така наречения, другия финансов министър, който беше също санкциониран по Магнитски. Сега всеки ден е по големите телевизии и ни дава акъл какъв да бъде бюджета. Все едно нищо не се е случило. Mm-hmm. Това е абсолютен цинизъм. Да, в демокрацията кучетата се лаят ни други за кокала, а в демокрацията, в колониалните режими, този, който е силния и държи центъра, той се забавлява от това нещо и насъсква кучетата ни също други, който е малко по-силничък. Днеска той е по-мил с него, когато загуби така сила, му го напляска и му набива шамарите и следващия идва. Това е като боя между кучетата. Ама е буквално точно между кучетата и борба за кокала и някой от страни гледа и се забавлява, нали, кой е по... Но е много кървово в един момент става. Така не изглежда, въобще не е кървово. Реално, ако ти слушаш и изпълняваш, ще си по националните телевизии, нищо ще си в списъка, нали? Виждате. Ако ти във всяко второ изречение казваш, да, санкциите срещу Русия трябва да случат тук и сега, нали, такива, просто си ги 5-6 реплики така си имаш. Ние трябва бързо да направим дерогацията, Денков му се изправя косата, защото Денков, човека, какъвто и де, нали, той от това с НПО-тата и чудесата сложен, не знае. Той в момента не знае, според мен, министър-председател на коя държава, ако го питате на улицата, той няма да може да отговори, ще се обърка, но той човека пък все пак осъзнава, че ако останем без горива и цената стратосферна и си изстрел до небесата, той може да има страхотни проблеми. Няма да остане добре в историята неговото управление. И той казва, не дейте сакън Боже, защото ще затвори Босфора, Ердоган остана без горива. Но тези, които така са част от това нещо искат да се докажат, те излизат от сутрин до вечер
говорят за дерогацията, Русия лошата, това. Те са 3-4-5 неща и по този начин печелят явно дивиденти, остават си в публичното пространство часа от някакви сглобки, пряко. Ще позабравим след една година за господин Горанов, той ще се завърне. Да, именно, те го завръщат. Те го завръщат очевидно. Но той се справи добре. Вие няма ли да го завърнете, ако така добре се справи, вие сте му възложила задача? Примерно. Добре, но той беше обвинен от Васил Божков, другия по Магницки, че заедно с Менда Стоянова, шефката на финансовата комисия, са направили закон така, че да ограбят част от парите, които хазарта дължи на държавата. Нали така беше? Да. И сега той е там и дава акъл този човек. И не само, ами телевизиите го канят всеки божи ден, като че ли вчера не е бил в друга национална телевизия. Има хора. Вместо да го зачеркнат завинаги от историята и да каже, той човек е срам за България. Това става, ако имаш нормално мислещо, критично мислещо общество. От хора, които се трудят да изкарат прехраната, гледат какво се случва и са несъгласни с него. Все по-малко такива хора остават в България и това е целенасочена политика. Наистина на нас тотално вече ни контролират и мисленето и това с затъпяването буквално като някаква грозна конспирация срещу България, но хората, тези неща, за които вие казвате, само ги отбелязват, те вече са толкова трудени, че дори не следят какво се случва в потока и забравят и буквално гледат в новините, в телевизиите, тези, които казвате, какъв е наратива. И изключителна манипулация се случва, те забравят буквално за месеци. Да. Кажете за тази дерогация. Проглушиха ни ушите с Лукойл, занимават ни от сутрин до вечер. Всъщност, накрая на деня, както има един американски израз, накрая на деня горивата са все така високи, все така скъпи, нищо не се е променило. За какво се случва всъщност тази дерогация? Кой какво лъже и за какво ни заблуждават? Първо, две неща са. Едното е, че това, че горивата са скъпи, е статичната снимка. Те може да са още по-скъпи. Ако Лукойл не работи, ако Ердоган затвори Босфора и това, което виждаме в Близки изток в момента, се материализира като рискове да стигне петрол до $200, както правят прогнози някои, защото тези количества, ако ги няма, толкова ще удари, ситуацията може наистина да ескалира страшно много и да стане зле. Тоест, Лукойл трябва да работи. Дерогацията не случайно са ни дали, защото ние нямаме много алтернативи. И от Гърция да минава, от Румъния отгоре, от Гърция, ако минава, ще е пак руски нефт. Защото гърците играят много с руснаците. Те използват тези санкции като възможност. Те дори участват в огромна част, дават корабите си в тази сенчеста флотилия, която създадоха руснаците, да заобикалят санкциите. И американците го знаят, но нищо не могат да направят. Защото просто на терен те си изключват уредите за локация и минават с корабите, заобикалят санкциите и става страшно. Това нефт си се движи тук. Тоест, гърците те ще взимат на мястото на Лукойл печалбата, така да кажем, ако има някаква така. Но по-големия въпрос. Той също не е по-големия. Важно е да имаме горива, но има нещо друго. Защо го правят нашите хора това, наши депутати? Да, именно. Аз ще ви кажа. Според мен идеята голямата е руснаците да бъдат изгонени и да има нов собственик на Лукойл. Лукойл обаче малко си трае един вид, така не се обаждат много. Те нямат избор. Толкова като не ви искат, като всеки ден сте в медиите. А има чувството, че правителството не е безразлично към Лукойл. Това вече може да спекулирам. Че има някакъв... Делян Добрев постоянно говори как Асен Василев бил зависим, нахранил кабиле, ама не го доказва. Сега ние можем сутрин до вечер си говорим такива неща, ама някой за да го каже и то на такова равнище, той има две хипотези. Или знае нещо, има документи, което е възможно, но или просто спекулира. И в двата варианта, той ако не покаже за какво го прави, значи в един случай е безотговорен лъжец или така родоотстъпник, защото пак има информация, в другото е лъжец, да. Това са вариантите. Няма много опции. Може ли някой да принуди Лукойл да се продаде? Естествено. Като ви махнат дерогацията, като не може да работите, ако ви работите с руски нефти, ви трябва време технически и не можете, какво правите? По-добре, продадете, да вземете нещо. Но идеята тук е български собственик, собственици да вземат Лукойл. Това да. Е нещо ново. Говорили се кой? Сега, кой? Не знам. Защото там не останаха много. И не са много, да. Които могат да свършат тази работа. Дали се говори или не се говори, не знам, но времето ще покаже и ще видите, че е така. Това е идеята и онези, които го правят, според мен, вижте как на амбразурата
и ДБ и ПП пазят дерогацията, въпреки че са големи русофоби. От една страна казват, то няма да има горива, което също е вярно, от друга страна просто според мен знаят какво ще стане и ще изглеждат смешни. За пореден път. Защото тогава наистина ще се окаже, че си в списъка Магнитски е нещо много хубаво. То се оказа някаква привилегия. Но не, аз ви казвам, тогава, когато ако това стане, ще е много по-хубаво. Тогава ще излезе, че това наистина е прекрасно. Те хората просто се забавляват на наш гръб. Но, пак ви казвам, това са компрадорски политически елит, който си е сложен само за тези игрички, така че аз не мисля, че те много вътрешно ни приемат тези неща. На къде ни води сглобката от партиите, които формират правителството, а сега се готвят, естествено, да го формират и в общините, големите общини. На къде ни води? На къде ни водят? Като ефект, ни водят към друго, освен демографска катастрофа, унищожаване на енергетиката, икономика, която не работи, съответно ние се обезбългарят за целият регион. Аз го казах няколко пъти, че това е риск национален, за националната сигурност, много сериозен, защото вече и Ердоган има такава риторика, не османистка. И тук и албанците в Македония са силни, искат да стъпат, да се Велика Албания да ни дойде на границите. И горе и сърбите имат искове към нас. Тези неща са много опасни, ние ги проспиваме. Те ни... Как да ви води някой на някъде? Даже това претенция да водиш някого. Ти, за да водиш някого, трябва да имаш посок. Ти си водител, нали? Водач. Може да е грешна, но като го водиш, поне знаеш на къде отива. Тук това са хора, които са, според мен, те са наемници, които въобще нямат никаква претенция, че са наемници на българския народ. Те са наемници на, така да го наречем, на метрополията. Добре, но какво ще се случи политически? Как ще се развият нещата според вас? Говори се, че нямало никаква алтернатива. Вие виждате ли някаква алтернатива на сглобката? Вижте, то е направено да няма алтернатива. От освобождението на сам, смея да твърдя, изучавайки историята българската, съм много скептичен, че до светлината на прожекторите, до там, където се взимат решенията, са допускани хора, които не са се съобразявали с геополитическия център, от чиято орбита сме ние. Дали е Русия, дали е Германия, дали е Съветския съюз, дали са щатите, Европейския съюз и Брюксел. Винаги хората, които са допускани там, са едни и същи. И каква е алтернативата? Алтернативата е на някаква, за да има все пак представителство, някаква група, която не е съгласна с примерно това либерално-глобалистки диктат. Някакви хора, които говорят неща, с които са толкова нелицеприятни и толкова отблъскващи, че те не могат да бъдат алтернатива. Ако вие сте посредата, нито сте ляв, нито сте десни, искате България да има икономическа свобода, както са огромната част от хората, абсолютно. Може би 70% от хората са така. Те не са политизирани, искат България да е добре, да има икономическа свобода, предприемачество, някакво добри доходи и да се уважаваме история, идентичност, да сме някакви нормални хора. Вие трябва да изберете между две алтернативи. Едната алтернатива е либерално-глобалистка, която се клани от сутрин до вечер на Съединените американски щати и Брюксел с тяхната либерална зелена сделка. Но една идея, малко повече икономическа свобода, една идея, защото те си разпределят всичко. Другото, което ви се представя, е твърдо към така, курс към Русия и изключителен икономически социализъм. Държавата трябва да национализира и така. Да не знаем какво говорят. Ако сте по средата, си казвате, тези национални нихилисти, либерални глобалисти, които са учили само по чужбините, не знаят български, не са дали адресата им регистрация не е тук, те, какво ще ме вкарат сега във войната, те са много опасни. Кое да изберат другото и другото, обаче ви дава някаква алтернатива, да се върнем някъде, където не искат, да сме по-бедни, държавата да контролира всичко, т.е. искат цялата власт, така е направено, че да не искате да изберете тях. И нямате много избори, решавате да не гласувате. Ако сте малко по-модерен, може би ще изберете това алтернативата, другата, либералната, глобалистка. Няма алтернатива. Няма урбанистки модел тук. Добре. Вие сте един от създателите на един форум «България може сама». Да допуснем черния сценарий, че ние все повече затъваме на фона на европейската икономика и под натиска на Съединените щати, които аз не казвам, че не мисля задължително лошото, но просто те си гонят своя интерес. Винаги. Така. В тая ситуация ние какво да правим? Нито да излезеш от Европейския съюз, нито да излезеш от НАТО, нито да се присъединиш към източните държави, а вие сте създател на един форум «България може сама».
Това реалистично ли? Един човек може ли сам в живота? Не, нали? Да. Не може. Има нужда от приятели, съмишленици, хора, с които да прави бизнес, един знае едно, друг знае друго. Но един човек какво може сам? Да прави преценки. Да има вътрешен център, солиден, да държи на думата си, да си знае интереса, да работи за здравето си, за това да има по-високи доходи и за това да знае повече. Нали? Това са горе-долу някои простички неща. Същото трябва да е и за една държава. Сама не. Естествено, толкова Европейския съюз се разпада, ще се разпадне и да искаме и да не искаме. Ако НАТО вече се окаже импотентно, както съжалявам в Украина, не знам за съжалявам всъщност, просто е факт, че не се получиха нещата по една или друга причина, то ние няма да повлияем на този процес. Но това, на което ние имаме влияние, как преценяваме ситуациите? Когато ни кажат, сложете 20% такса на руския газ, за да ударите Орбан, защото много му знае остата, ти може да кажеш не. Да, може да имаш някаква щета, обаче да си запазиш физиономията. И Орбан да знае, че има партньори, с които утре, когато тръгнат и правят пакета мобилно, за да унищожат транспортният ти сектор, защото синдикатите във Франция са ревнали срещу Макрон, че българите са конкуренция, и ти нямаш партньори и гледаш като буквално като цено някой ти е изял за куската, тогава Орбан ще каже, аз ще ти помогна. Ще направим заедно в рамките на съвета тук. Да ни мине номера, няма да е сквалифицирано мнозинство, с консенсус и аз ще подкрепя. Ама ти реално не го правиш това. Тоест има неща, които си зависят от тебе. Никой не казва, че трябва да си най-големия, никой не казва, че не трябва да имаш партньори. Но когато ти си стабилен, имаш център и знаеш какво искаш, очевидно партньорствата ще ти носят полза. Сега какво ни носи участието в един съюз като Европейски съюз, който ни обещаваше богатство, обещаваше ни благоденствие и мир. Всъщност, това, което се случва и там, накъдето върви, как са го обхванали тия хора с техните пепела либерални глобалисти, които искат война постоянно някъде. Военно-промишления комплекс вече Европейски съюз го финансира. Това нямаше мандат да го прави, но се наливат пари за оръжие в Украина. Се наливат се сега вече, щатите отиват в Близкия изток, Европа ще трябва да дотира това нещо. Не е ясно. Германците на ден дараха нови 8 милиарда повече. Изреваха вчера, че тия 1 милион там снаряди не могат да ги дадат. Видяхте, Европейски съюз изрева, каза, няма да можем. Европейски съюз вече занимава с война. Европейски съюз се занимава с това да унищожава земеделски площи. 10% по-малко за биоразнообразието, 20% по-малко продукция. Тоест по-малко храна прави Европейски съюз. Прави така, че гражданите му са по-бедни. Знаеме за какво смазване на енергетиката става дума. След 2 години влиза въглероден данък, с който то ще е мито. С който ако искаме да внесем и от Турция, няма да можем от трети страни, защото те квотите ще си ги пресметят и ще ги качат, за да няма евтина енергия от другаде. Тоест Европейския съюз тръгва в една посока, която на нас по принцип не би трябвало да ни харесва. Която е опасна. И в рамките на това нещо ние трябва да имаме някакъв глас и да се борим и да търсим съмишници, защото сами не можем действително, освен да определим интереса си. И след това такива съюзници са ни унгарците, такива съюзници са ни поляци, чехи. Говоря в някои аспекти, защото поляците заораха в едни други аспекти, които могат да свършат в интереси си много зле за тях. Какво имате предвид? Ами, тая готовност да правят неща, които направи примерно на Украина. Вие бихте ли тръгнали така на нож с най-мощната ядрена сила в света? Не коментирам. Добра, лоша. Ние с руснаците имаме смесени чувства и добри моменти и лоши моменти, безспорно. Но каква е ползата от това? Когато тръгваш да правиш такова нещо, какво очакваш за крайната точка? Ще влязат в Москва. Аз още от самото начало с риза си навлека гнева на русофобите, питах чисто стратегически, вие хора нормални ли сте? Вижте съотношението на населението, вижте съотношението на суровините, на храните, на армията, която може да се мобилизира. 20 милиона е потенциал на Русия да мобилизира. Ако стане въпрос за оцеляването на Русия, според вас може ли да бъде победена така? И има 6 хиляди на око ядрени бомби. Как си го представяте да стане? Поляците се тръгнаха по това, ма се усетиха в един момент, я полека, я да се приберем и вижте сега какво. Те бяха първите, които скочиха на земеделската продукция от Украина. Първите. Да. А украинците се надяха поне да могат си продадат това, което са произвели, да вземат някое евро, за да по-дълго да... Не. Първите им приятели поляците скочиха, защото стана политически проблем за тях вътре. Техните земеделци изреваха. Виждате ли солидарността, докъде се изчерпва? Толкова е солидарността. А искам да ви попитам нещо в икономически план, не само в политически. Направих едно предаване миналата седмица. Беше предаване с зрителите и стана дума за това, че една зрителка каза, ние искаме Путин да дойде тук. Аз казах, хубаво, нека да дойде, но аз тогава напускам България. Това видео в YouTube, знаете ли каква реакция имаше? Отивай си, и ние искаме Путин да дойде. Отивай някъде.
Аз не се сърдя, разбира се, защото аз това предаване го правя за зрителите. Ние говорим, независимо какво си казваме. Но има една много мощна улевяване в България, като те гледат на Путин като нещо ирационално очевидно, повечето хора. Те не знаят какво е тук да се върне комунизма или още някакъв още по-страшен вариант на комунизма, държавния комунизъм, тоталитарния комунизъм и така нататък. Така че хората улевяват страшно. Може би и това, което се случи на местните избори в София, показва, че се задава някаква мощно улевяване на хората политически. Сега. Което до някъде е допуснато да се прояви, но то е по-силно, отколкото е допуснато. Сега ще ви кажа нещо, което много държа да го уточним, защото много съм мислил по него. Путин не е ляв. Това трябва да го кажем за нашите зрители. Путин в Русия е десният човек. Знаете ли колко е данъка корпоративния там? 13%. На фона на близо 30-те средно тук в Европа, Съединените американски щати беше дори 33 стигнал по едно време. Как ми се струва това? Ляв човек ли е? Ляво управление ли е това? А в полза на големия бизнес. Ще дам друг бизнес. Не само. Това е управление, което то просто не е ляво, не е комунистическо. Може всичко. Лявото означава много държава. Много държава. Означава, че правителството взима голямата част от икономиката. Не, тук няма такова нещо. Тук данъците са ниски. Защото Путин е разбрал едно, за да е силна Русия и няма какво хората да искат да идват тук. Той не иска да идва тук. Знаете ли защо? Защото като всеки държавник, който е на място си, може да не го харесват, си обича родината. Тоест, ние трябва да намериме хора, които тук си обичат България. Той Путин, ако го чуе, това ще се изсмея, съжалявам, на нашата зрителка, с уважение. Защото тя, жената, има предвид нещо конкретно. Но не. Ние трябва да имаме нашите си държавници, които да си обичат България и да милеят и да искат те да са силни на международната арена. Може някой да отрече, че откакто Путин управлява Русия, Русия наистина стана световна сила обратно. Дори в санкциите днес, 2022 имат 30% ръст на приходите от нефт, въпреки санкциите руснаците, спрямо предната година. Дам ли сметка за какво става дума? Тоест, въпреки санкциите, той успя така да пренастрои икономиката им, че те вече са към Китай, към Индия надолу и въобще не ги притеснява това. Тоест, стратегически е мислено това, че може да дойде в един момент. Тоест, той се грижи за Русия. Русия няма нищо общо с комунизма. Комунизма е, модерният комунизъм е това, което се случва на Запад. Новия либерализъм. Стария комунизъм, те са видели, че води до кланета, до убийства, до така. И те решиха, ние на Запад сме го измислили този комунизъм, той в Русия не сработи, давайте сега ще му сменяме лицето. И ще го правиме социал-демокрация. Всичко държавата харчи, културата тотално се размива, не знаем кой пол сме. И това нещо, ако някой не го приеме, то той е някакъв радикален психопат и Путин не го прие това. И затова да, не го харесва. Разбирам. Но да ви върна, тъй като не само да ви кажа, само финално. Много е простичко дали нещо е комунизъм. Във Франция държавата харчи 60% от това, което произвежда икономиката, т.е. на 1 евро, 60 евроцента държавата ги взима и ги похарчва, в Русия 40. Значи във Франция комунизъм. Естествено. Добре, но съгласен ли сте, че улевяват хората в България? Първо хората... Което е много важно за икономиката и за всичко, което трябва да се случи. Улевяването има две лица. Едното е икономическото. В криза хората стават малко по-склонни за това да искат държавата да им помогне, защото се паникьосват. Но според мен хората в България не олевяват в смисъла на това, което е новото. Лявото всъщност е това либералното. То е лявото. Модерното ляво е наследниците на Маркс, ама новите. Не, имам преди стария начин, по който... Старото в културата... Социализма, той в България, той еволюира. Той в началото е интернационален, глобалистки, знаем, така, с много държавна намеса. В един момент то дължи какво казва. Социализма не доносче икономически. Връща национализма в играта. Тоест, социализма и лявото в България, консервативното на БСП, те затова са срещу Истанбулската конвенция БСП, защото те са националисти. Те, от гледна точка на ценности и култура, левите, старите леви в България са много адекватни. Те са националисти. Те си обичат България. Те са икономически неграмотни. Съжалявам, че го казвам, голяма част от тях. Путин обаче е икономически грамотен, те да го забравят. Той е дясно консервативен. Може някой да каже, ама то там фашизира авторитарно, но това не е комунизъм. Тоест на тях трябва да им се обясни. Вие, от гледна точка на ценности, сте националисти, т.е. сте по-скоро десни.
консервативни хора сте вие. От гледна точка на икономика искате държавата да харчи, това няма да сработи. А това, което ни предлага Асен Василев, е в културата трансджендеризма, модерното, лявото, глобалистското и така нататък, а в икономиката социализъм, харчене здраво. Така че то това е най-лошото от двата свята. Хем сме бедни икономически, хем няма знам кой пол сме, разбирате ли? Това, защото старите бесепари знаят кой пол са. Там не може да има грешка. Понеже не остана само една-две минутки. Не случайно Ваня Григорова акцентира, без да говори нищо по същество за София, според мен, акцентира непрекъснато на пролетарията, на работниците. Тя говори изцяло марксистки ще шаблони. Това е стар марксизъм, да. На това има ли някаква вълна? Не мисля. По-скоро голямата част от хората в София, които гласуваха за нея, беше като вод срещу Терзиев, срещу новото либерално глобалистко. Не мисля, че има нормални хора, които да работят и да им се разказват вицове и такива приказки, че като държавата иззема голямата част и го разпределя, ще е равно. Няма, винаги ще се оформи олигархия, която ще си за себе си. Както виждаме, господин Терзиев, чато издънка, нали, точно това. Ние няма как да повторим тази грешка повече тук в Централна и Източна Европа. Но по-скоро хората им харесват, че си казват, това е някой, който е срещу глобалистите. В следващия момент излиза госпожа Григорова в деня на изборите и казва, аз съм за демократична София. Аз съм за София, в която всеки да си се чувства както си иска. Предния ден казва, ние сега жените ще напляскаме мъжете, ако трябва. Същите техната риторика. И ми се получава социализъм в икономиката, в културата, тяхното, либералното, глобалистското. Не е алтернатива. Аз не очаквах да бие, като чух тия неща да ви кажа, защото така, имаше според мен голяма част от хората бяха така наказателно. Дайте да подкрепим, да им е гадно. И като го чуха това, тя си тия 5000 гласа, където не достигнаха, ги загуби в деня на изборите. Убеден съм. Да. Да не говорим, че след това тръгна да се кара и с Корнелия Нинова, което въобще не е върши. Нинова държи фронта на културната част, на по-националистическото говорене, на консервативните ценности. Тя ще го изгуби този фронт. Левицата насякъде, модерната левица е, така да се каже, последователка на трансджендър идеологията. Това няма как, защото то просто е либерално глобалистското ляво. Марксисткото, то останало вече в миналото. Няма как да сработи, защото то вече е лошо брандирано от новите марксисти, плюят по старото. То не останаха хора, които да го подкрепят. Да. Благодаря ви много и все пак ще завърша с това изречение, че Капиталът на Карл Маркс все още е най-продаваната книга в света. Много по-лесно обяснението е за това, че има кой да ти дава. Просто първо някой трябва да го изработи и не е честно. Защото ако си мислиме, че ще ни дадат на другия, сме склонни да кажем прекрасно, ако ни вземат от нас, няма да ни е приятно. Това не е честно, не е естествено. Да. Точно така. Благодаря ви. Благодаря за хубавия разговор. Следва Часът на зрителя.